Едно социологическо проучване показва спад в доверието към управляващата партия Продължаваме промяната и към премиера Кирил Петков след изследователски център Тренд. И данните на Market Links, които бяха оповестени тази сутрин, показват сериозен спад в доверието към правителството, премиера и Народното събрание. Оказва се, че от януари до април доверието към Народното събрание е спаднало с 14% от 22 на 8, а към правителството с 19% от 36 на 15. Доверието към премиера Кирил Петков е 17%, а недоверието 68%. Защо толкова бързо се срина доверието към управляващите? Къде да търсим причините? По темата ще говорим с социолога професор Иво Христов. Здравейте, професор Христов. Здравейте. Защо доверието към Продължаваме промяната стремглаво върви надолу? А партия ГЕРБ, срещу която преди по-малко от 2 години имаше многохилядни протести, които продължиха месеци, отново е първа политическа сила. Съвършено накратко, отговора може да бъде следния. Едното се дължи на къса памет, а другото се дължи на инфантилна наивност. Така да речем. Продължаваме промяната. Дойдоха с обещание за корена промяна на модела на управление на страната. Оправдават ли се тези очаквания на хората? Не. Разбира се, че не се оправдават. Но разбира се, на хората трябва да им бъде продаден този продукт, за да могат да гласуват за поредните, как да кажа аз, спасители, така да го нарека. Тук се срещам за хубавата българска поговорка, че не е виновен той, дето е разделника, а този, който му го дава. Когато имате ниска политическа култура, наивни очаквания някой да свърши наместо вас вашата собствена политическа работа, прехвърляне на надеждите към поредния спасител, винаги ще имаме закономерен този резултат. Това е толкова убийствено, вече се повтаря тези 30 години, че даже не се заслужава да бъде коментирано. Имате ли усещане за дежавю? Освоил да, ли Кирил Петков приемите на Бойко Борисов? Да. Общо взето се срещам за хубавата българска поговорка, която можем да сложим на фронтона на Народното събрание. Това е мислихме, каква стана. Това за пореден път се случва. Как ще коментирате постиженията в областта на газовата диверсификация, с които толкова много се гордее премиерът Кирил Петков? Ето той нагледно ни показа как за 3 дни може да се постигне тази диверсификация и да се реши един дългогодишен проблем с енергийната независимост от една страна. Досещам лека ирония в въпроса. Не, няма никаква ирония. Постигнахме ли феноменален успех? Така е. Разтреперахме Русия и тя загуби крупния български пазар от 3 милиарда кубометра газ. Съвършено накратко, правителството изпълнява геополитическа поръчка. Тази геополитическа поръчка е просто ясна. Никакви енергийни доставки от Русия и никакви ресурси за Русия. Защо казвате част от поръчка? Геополитическата, общия геополитически натиск, който се осъществява в контекста на битката между Съединените щати и Русия на източноевропейски терен. А защо търсенето на други източници на енергия наричате поръчка, геополитическа поръчка? Другите източници на енергия са едни, казват се американски източници на енергия. Аз други не виждам, тъй като по отношение на прословутия азербайджански газ се сещаме едно време за... Имаме обещание да получаваме пълните количества, договорените количества секунда. С азербайджански. Имаше едно време един анекдот при социализма. Бразилското кафе не е карагуанско. Азербайджанският газ е руски. Така че какво да ви кажа повече по въпроса? Наполеон казваше, че географията е проклятие. Ние се намираме тук. Най-големият източник на газ се намира на северо-исток. Проблема е, че този източник на газ на северо-исток се намира в открита война с нашия геополитически ментор. Резултатът е това, което виждаме. Но какво да правят управляващите, когато Газпром едностранно не спря доставките? Нищо не е спрял. Нали най-логично е да потърсят други варианти? Не е спрял Газпром никакви доставки. Просто каза, че това, което плащате в евро, също тези евро ще купите рубли. Нищо не е спрял. Но знаете, че има санкции от страна на Европейския съюз. Няма санкции по отношение на газа. Това е ясно трябва да се каже. Вижте колко голем е, включително днес има голяма френска компания, която договаря доставки на газ в рубли.
Общо взето това беше една предизвестена смърт, още преди. И това не е фалшива новина, още... така ли? Не, не, разбира се, може да го видите. Енжин, се казва, ако не се лъжа, ако правилно произнасям на френски. А тъй като видяхме, че всички страни, членки на Европейския съюз, се съобразяват с санкциите и не превеждат пари в рубли. Нищо за енергийните доставки. Те купуват в валута, в евро основно, което след това се трансформира в рубли по специална сметка на Газпромбанк. Но това са технически подробности. Общата геополитическа линия, която е наредена, е да бъде всякакви източници на ресурси по отношение на Русия, включително и от нашия малък пазар. И това се изпълнява. Това се изпълнява, ако си спомните, един от лидерите на нашото ново управляващи го заяви още доста преди Газпром, както е официалният дискурс, да спре доставките. Който беше казал, че договорът с Газпром няма да се подновява. Помните ли? Това се случи доста преди Газпром да направи тези движения, които коментираме в момента. А, да, да, той това го заяви тук в студио на Хоризонт, така че много добре знам. Просто използваше като повод, за да бъде реализирано нещо, което отдавна замислено. Според вас е имало план? Ако имаше план, щяхме да имаме резултат. Има поръчки и изпълнение. Това е страшно, което казвате, ако има някакви поръчки и управляващите изпълняват. Тоест има някакво задкулисие, което решава, дърпа конците, казва какво политиката да правят управляващите. Политиката винаги има задкулисие, което взима реалните решения. Има ние защо тогава ходим на избори на и гласуваме и избираме кой да ни управлява. Това е старо като смъртта. Така че, да, така. Увеличава се натискът върху България да вдигнем ветото върху Северна Македония. Вчера и Жозеп Борел каза, че настоява за това. Да. Ще издържи ли българското правителство на този натиск от действията, които наблюдавате и поведението до момента? Как смятате, ще устоим ли на този натиск? Не, няма да устоим. Да не говоря, че някой въобще не го чувства като натиск, като изпълнение също. Така че направим и това. Общо взето нито България, нито Македония имат право на каквото е било мнение. Проблема не е дипломатически, не е, а какъв е исторически, но е в контекста на геополитиката и голямата война. Проблема на България е, че се намира там, където се намира. По долината на Марица и държи две от стратегическите направления. Изток-запад и запад-юг. А пък проблема на Македония е, че се намира там, където се намира, в Вардарската долина, което осигурява пряк досег между Солунското пристанище и Централна Европа. В контекста на постепенното упражняване и ликвидиране на последния руски съюзник на Балканите, Сърбия, това нещо да се изпълни максимално бързо. Та така, другата е технология. Какво развитие по темата ще има следващите дни и седмици? И тази тема има ли потенциал да взриви коалицията, защото знаем какво е мнението на 80% от българите, които са за оставане на ветото, докато Северна Македония не започне да изпълнява договора от 2017 година. Това е единствената тема, по която сме обединени към момента. Първо, доколкото знам, мнението на българите е последното нещо, което има значение. Второ, как е последното нещо, което има значение, професор Христов? Вижте, кое е важно решение, зависи от хората. Така че, айде да не влизаме в подробност. И второ, което е по-важно, разбира се, в този контекст, който ние се намираме в момента на тази геополитическо противопоставяне, мисля, че ще бъде направен компромис. Айде да го нарека така. Ще бъде направен компромис, казвате? Да, ще бъде направен, да. С цената на какво? Въпреки, че с цената на нашата история, на нашите аспирации, на нашите български национални интереси, както винаги е стало. Вие чувствате се изненадана, що ли? Изненадана съм, да. Защото... Цялата време на българска история е история на как да кажа аз, на нарушаване на български национални интереси. Така че по въпроса с Македония толкова. От друга страна има вече факти, които дали ни се харесват или не, няма никакви значение. Има македонска държава, има македонски народ. Той си е създал митология, разбира се, на антибългарска основа. И този македонски народ и тази малка територия по вратарието, разбира се, е откъсната завинаги от българската историческа, културна, емоционална, политическа, каквато искате снага. Така че, рано или късно, ние трябва да се изправим пред този горчив факт и някакси да го преглотнем. Казвам им като човек, който чието произход от Македония. Как си обяснявате ръста в доверието към политическа партия Възраждане? Забелязваме вече няколко данните от няколко социологически проучвания сочат това. Нарастване на доверието към Възраждане. Възраждане казват на глас това, което много хора мислят, но не смеят да кажат. В този смисъл те артикулират
по Фройд. Подсъзнателното спотаявано, което не може да бъде казано. С това ще го обяснявам. Но, както каза и големия американски... Кой трябва да се разтревожи от тези данни? Никой няма да се разтревожи, защото просто винаги има едни 10-15%, които трябва да убират луфта на напрежението. Така беше на време с Атака, ако се спомня. С други формации. Един от начините да поддържате статуквото, като време отпушвате вентила. И като го отпушвате, разбира се, по този начин стабилизирате, така се каже, системата. А връзката се влошава, не знам дали се движите в момента. Кажете, кои партии ще са печеливши и кои ще са губещи от промените в глобален план? В България или по принцип? В България. И след това по принцип. Промените в България, аз първо не виждам промени. По-скоро имаме втора фаза на дълги, започнали преди 30 години, процес на геополитическо изместване на страната и ситуирането е в съвършено нова среда. Доскоро това се осъществяваше през елити, които имаха своя биографичен, генетичен и такъв друг происход от бившата българска комунистическа номенклатура. Очевидно е преценено от нашите геополитически ментори, че на този тип люде вече не може да им се гласува доверие, тъй като се опитват да шикалкавят и да играят между два стола. В случая между Русия и Щатите, в момента минахме на ръчно управление. Продължава напрежението у нас между Дундуков 1 и Дундуков 2. Президентът не пропуска публична изява, в която да разкритикува стила на управление на кабинета Петков. Къде според вас ще избие това напрежение между двете институции? Това също е част от, как да кажа, от основните наративи на българския преход. Спомните ли си боянските ливади и отношението между... Задават ли се нови боянски ливади? Хубавото на историята, че тя никога не се повтаря, въпреки широко разпространеното клише за обратното. Това, което аз мисля, че разбира се, се случи, е, че това правителство криво-ляво ще обере луфтовете и най-големите напрежения и ще се разпадне при първата възможност някой от неговите ключови играчи да открие по-светли биографични перспективи вън от тази коалиция. Това ще бъде неговия край. В момента накрая, те се крепят взаимно, защото знаят част от тях, че никога повече няма да помириш власт, а някои парламент. Да, и казвате, че това, което ги държи в коалицията и в управлението. А вие какво мислите, че ги държат светли идеи за нашето бъдеще? Да не бъдем наивни. И накрая кажете, ще се засилва ли или ще отслабва съюзът Китай-Русия, изграден върху общото между двете съюз. Държави има неприемане на еднополюсния свят. Да, точно така. Няма такъв съюз. Има съвпадение на интересите между двете държави. Китай, разбира се, си дава егоистичната ясна сметка, че ако в този сблъсък Русия падне, те са следващи. Падането на Русия може да се изрази в това, че примерно там ще дойде прозападен режим на власт, евентуална загуба на войната в Украина. Не с Украина, а в Украина с Запада и в резултат на което Русия може да бъде използвана като острие геополитическо и военно-политическо от Запада срещу Китай. Нещо, което историята познава с други страни. Германия в частност. Така че това крепи, така се каже, този брак по сметка. Иначе Китай общо взето изповяда старата даоистка максима за мъдрата маймуна, която стои на върха на планината и гледа как тигрите се бият долината и чакат един от тях да пригризе гърлото на другия. Тогава тя ще слезе и ще убере труповете. Благодаря ви за това интервю. Чухте социолога професор Иво Христов.